Taka taka. Ay zamlama bugünü. Hadi şimdi ben de Fusa. Pazarı ve noru. Hadi perika. Fusa. Ne malı tezeyme skapo. Çok bir Fusa saka. Krehnuma Gjordi i tragnuma. Buče to si ostana. Ostava Gjordi na reždah na negovata stara majka. Krenuma, majko, krenuma mladu vojniče da ida. Не допечу се, не допечу. Не, а, слушай! На не, на не. Ако на не, мирна перика! Ото седи. Айди сутър. Седи са. Чекай, папратите да видим. Чекай, чекай. Чекай, чекай. Там. Дай да седнете. Дай да видим, братко, на това фининка нещо ще сложиш, не баба е дошла на гости. Така, а така. Дай да видим дали ти може. Нещо така да сложиш така на баба ту. Вика, ела, ела баба на гости, зелници, попарници. Качамаки, да видим, качамаки искам, братко, от и аз съм без зъби. Направо целого гъдам, а това се топи в устата. Не. Тук имаше дете много гладно, а си не дапнеш. Детето, земете така дапнете. Дапнете много. Да дойде, бре. Добре. А така. Зимата, аз ще ви сте много гладали. Тук го ама ти си със зади, мари. А? Зимата, дес. Зимата. На здраве, сине, толкова ми ти се радуваме. Земала да ти капе косата, не? Чисто! Чисто! Земала ми ти капе косата, дали... Кът маленко много те галиме по главата, дали оттам не си. А, лимона? Лимона? Та, лимона, дали е дали мога да шлюкне, баба? Не, не, шлюкне. А, шлюкне, ай да виж какво. А, да на здраве, жив и здрав да си ми. А, така. Все така не посрещаш, ама нещо по парнику, зелнико, къде беше обещал, нема. Нема, бе, нема, бе, нема. Какво ти е, не знам. Еми, аз да видим така баба какво ти пи. Ай,